Здравейте! Днес е денят, в който ще приготвим най-накрая тези пилешки кюфтейнца с ябълка. Първо, естествено, ще си взема кафето. Ще се опитам детайлно да ви покажа този процес. За да видите колко е лесно и накрая колко вкусно ще се получи, ако решите да си ги приготвите самите вие. Да започваме! Започваме като нарязваме 140 грама ябълка и около 60 грама лук в този любим мой уред чопъра. Но тъй като не съм много добра с техниката, естествено тук ми отне известно време, докато успея да сложа капака и да започна процеса по нарязването, но и ако вие сте като мен, използвайте класически уреди като дъска и ренде, за да се справите по-добре. Смиламе, докато всички едри парченца станат на по-дребни. И е време да го пресипем в тигана, където ще го оставим да се задушава за 2-3 минутки, докато лука и ябълката се карамелизират, разбърквайки го. Аз тук никакви подправки не използвам, а слагам съвсем малко мазнина, равносилна на един блок, да кажем. След като сме го оставили на котлона, е време да се справим и с пилешкото. Естествено, може да използвате и пуешко или друг тип месо, който предпочитате. Тук се справям доста по-бързо и вече съм готова, прехвърляйки месото в купа, където ще смеся всичките 3 съставки за тази рецепта. Тук показвам подправките, които ще използвам, а именно сол, черен пипер и понеже съм любител на лютото, ще сложа кайенски пипер и чили флейкс, но вие може да добавите каквото предпочитате. Естествено, след това идва ред на голямото бъркане, докато сместа стане хомогенна. Тук съм изпробвала да сложа галета вътре в сместа или да овалвам самите кюфтенца в галета, но и така се получават доста вкусни. Обикновено излизат 10, днес прекалих и са едва 8, които смятам да изпека за около 10-15 минути на 180 градуса без вентилатор. Ето го и резултата. Кюфтенцата ухаят страхотно. А сложните ми изчисления показаха, че 3 кюфтенца са 5 блока протеин и по-малко от 1 блок въглехидрат. Така че може да ги комбинирате с гарнитура и салата, за да получите общо 5 блока, за да е равно на зоната. Добър апетит! Надявам се да пробвате рецептата.